Нашата работа във бързата помощ е да лекуваме светло. Ама има отредени ситуации, отредени категории на пациенти, кога трябва да се работуваме с другите служби и затова понесена от много честите проблеми, повторувачки проблеми во едни исти ситуации, затова има потреба от това да я предложа тази точка. Най-често имаме проблеми, кога имаме пациент с психиатриска, тежка психиатриска диагноза, шизофрения, зависници от алкохол и наркотички средства. За? Значи тия три широки диагнози ки ги разделя от две ситуации. Едната е кога имаме семейно наследство, едната е кога нямаме семейно наследство. Кога нямаме семейно наследство, имаме пациент с шизофрения или с алкохолизъм, или наркозависик. Имаме ли индиции, дека т.е. човек би можел да направи нещо, ама нищо не е направил. Нити е някой натепал, нити е някой повредил, ни близок, ни комшия. Ама сакам да видим право какво е издържано, да направим така да това исто лице, да можем да го сместим в психиатрическа установа, а да не му повредим неговите права като пациент. Но става да не е превентивно. Оти, ако алкохолизирания, от тепа жена му, после тя е каса да го внесе у него. Да видим правно, обвинителя, а отсюда имаме ретник. Да нямаме ли ще да видим проблема на болестта? Нямаме проблеми на болестта. Всеки ви казва, кой е проблема на болестта? Не е наш. Не, не е наш. От центъра имаме, от вас отсюда, за жал, нямаме представа. Какво това да го решим? Значи, ние можем да транспортираме пациент до негорци, ама пациентът трябва да всяка да се лекува. Значи, ние пущаме го возило и това не е проблем. Пущаме го возилото, шетаме го до негорци, оттам не всяка да се подпише, дека всяка да остане в болница. Кой е наркозависим всяка да остане? Извинете за българофилството. Кой е наркозависим всяка да остане в негорци? Никой не всяка да остане в негорци. А доколко не е извършил семейно наследство, не може да го натера ни една институция да остане у негоци. Е сега, какво правно издържано би могли това да го процедираме, за да некои присилиме да остане на лекувание, за да не другия ден, когато се върне от негоци, да направи нещо, що е планирал да го направи предходния ден. Обвинители. 15 ручени. И вие искаме, няма да ме е повече. Всяка институция си има обосновани свои обиречени. Всяка ще е първо център. Добро. Център за социални работи, така кажа преди. Ама доктор като го разгърпиша. Пациентът много обашетен. Доктор като опива до вода с центъра. Вие не познавате, ако имате приявено към вас център, а не иначе. В областта оди пациента се вече, оди във връзка с център, център не може нищо да вземе. Он да оди директно към вас. Не сака да се лечи. Дойди нека от семейството и се пожали. А я не мога да съм да го качу в комбето и да го нанеса. А кой може? Па се трябва и към правно, дали има начин. Приявам го оценка. Има само за бомбарична поставка и предо да му се даде мерка на лечение в установа, да подноси център, судо донесе решение и го праща на решение. Обвинителството може да тражи мерка, за лечение в установа, ако върши клинични дела в основа на пиянство или под наркотични дроби и да ми се отказва да тръгне на отсуда, ние му предлагаме мерка на лечение. Ама трябва да върши клинични дела в тази основа. А за прекършници? За прекършници, я не знам, тя кажу клинични. За обвижение е това. Може ли се да... Добро, може, трябва да влезе бюджет в ОК. Орехова, нашия докторката кажава много разгрешил. Ако има семейно наследство, не е нищо спорно. Центъра ще си презима. Ако го нема, а има, има индици да го направи. Ако няма значи нищо, прекъщо да има, няма нищо прилично. Ако има значи семейно наследство и ние помощи. И сега има ситуация така, така, що от мака от Зорина успяхме да дойме до други установи. Мисля така, те ми изписвам вече това. Значи, уми установата, здравствената установа, от която стигне пациента, ако не сяка да продължи да остане на лечение, ни подносят со медицинска документация до основния суд, там вече са ни кой надлежен и изрекувам мерки за задържавание, за лекуване в установа. Ама не го това не го практикува. И затова се случва нещо проблема, защото докторката Жуя, значи,
отиде на лечение за една лойка си дойде, а не... Не, истият ден се врех. Истият ден се врех за жал. Много е видно. Истият ден се врех. Видно е, после не знам, че я отговорността, доколко от този меди период се случи нещо. Оти кай вас дойде, дойде сопругата на алкохоличаро, на алкохоличаро, дойде кай вас, вие я пратите кай нас. Най-лесно ми да го подпишем в озилото, ама това не го решава. Да правим, ние нямаме що да презвеем, затова правим на вас. Ама видите? Не, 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 за да идете да се трати в уста, да вас судомонтаж. Попредел, заедно за по-парист пустар, попредел за предчаяне да се излече гледа, подесува центъра като предлагач. За да го предложи центъра, не, не да иде на едно жена му се яви он пиян. Че има мотивирано, приянвано, дали е подесвано към полиция да може да тестира или не, и тогава трябва да дойде вещак, и да каже дека му е потребно от него лекувание в здравствена устава. Неща, че не може. А неща, че е... го прави доктор, трябва да има да кое. Това е корисник на алкохол, век е, значи, ако злоупотреба алкохол, значи тук е най-често, не е добро и дрога. Тук нещо век има елементи на семейно насилство, затова, що семейно насилство не е само физическо, не го и психическо, вероятно, като пък той. Но това има лица за болени, значи от някои психически болести, тук стварно няма елементи на семейно насилство, няма елементи на семейно насилство, а няма начин да бъде задържан. Не знам колко това вие какво здравствено установката вече кажахте, значи двете се подносят, работят на този, на този начин. Колко вие какво център за, за явно здраве, па може ли да подносите и лекар? Не знам. Значи, по 100. Пациентите ги лекуват магични доктори. Ние се обръза помощ само ги транспортираме и обезбедваме здрави да стигнат до дестинацията, на която ще се пратим. Ако има потреба, това ще тражим асистенция от полиция. Или матичните я тражат. Или вие тражим, или вие тражат. Ама кой е там, но трябва да се подпиша пациента, от една сака да остане. Нарушени му се човековите права. Ако не имаме поддръжка от обвинителство или суд, се врага пациентът. И това ли се случва у неделата по три пати за исти пациент? Дали вие, ако континуирано некой, некой брачен партнер или дете на некой таков критичен пациент дойде кай вас и досадува и всеки ден, дека се случува нещо, дека некой користи дрога и алкохол, дали това дали вие можете с някакъв документ да потражите дека този пациент трябва да се смести установа? Кога няма за елементи на семейно насилство? Кога он сам за себе е ако, ако век е он злоупотребува алкохол или някои психотропни субстанции, век е тук известно на дека има семейно насилство. Дали е вероятно психичко, ако не е дошло да отлич, значи има ли? Ама при нас проблема се явуват и психически болните лица. Значи с них имаме проблем. Значи не се сетявам дека сме скоро време имали с някои користник на... Не, ама и за, исто, исто и за психичките. Ма да, ама психички, но там, значи, случай, не имаше ли някакво семейно насилство? Имаше последния случай, имаше, имаше психиатрическа диагноза, ама лицето беше жертва на семейно насилство и буквално цял ден тая иста жертва преседе край нас. Жертва на семейно насилство? Какво си ми се върна повече? Ама постоянно се случва. Значи и цял ден беше, ние не сме... А има стационар, къщо трябва да седи. Ние нямаме услови, не, не сме дневен център, за да некой седи кай нас и да му купуваме бурек цял ден. Не, бурек е това. Трябва, трябва нещо си. Клинични ознако е дадено дефиниция, що се подразбира под семейно насилство. А ти имаш семейно на клинична дело, телесна победа, предвижи семейно насилство, води обвинително. И мора да има лекар. Психично, обвинител не годи за психично да се възда. Може жената, два, три, три, да пусува, он може да дома да кърши. Ако кърши, това не е сега семейно насилство, трябва да приема свето. И ако се поднесе от центъра на судо, судо или обвикне жената и я се услуша, още оправи и судо да бъде си решение. Не е само написано от центъра, голо баране предлог, не трябва да видимо устава да се речи. Судо обвикне и се услуша и отлъчи. Да, а дали трябва да стало ясно. Дали трябва да иде, значи прегледано лицето, вещо лице, психиатър и он ти каже дали му трябва от затвореност да дълги или на свободна среща. Това е кристално ясно, жените. Кажувам ли пак или е повтора ситуацията? Психиатрски пациент, кой в този момент си е хроничен,
стабилен за неговата диагноза и интелектуална способност. Не, не, жена. Значи, това истото лице е жертва на семейна насилство. Жертва на семейна насилство от цял ден е кай нас и от институциите се тражеше не да я сместиме в институция, в психиатриска установа. Това беше абсурдно. Цял ден имахме пинг-понг. Това е проблем. Що, пример, това лице не беше за сместование в психиатриска установа. Тук насилник трябваше да се спроведе, къде трябва да се спроведе, не знам. Има надлежност за това, това прашване.